Твоята скучна работа е мечтата на безработния. Твоето малко жилище е мечтата на бездомния. Твоите малко пари са мечтата на този, който няма никакви. Твоето неспокойно, хиперактивно дете е мечтата на този, който не може да има деца. Твоите банални, не маркови дрехи са мечтата на този, който мръзне без дрехи. Изнервящото посещение на лекар е мечтата на болен човек, който не може да си позволи да отиде на лекар. Твой ужасен понеделник е мечтата на този, който и ден не му остава да живее. Родителите, от които се срамуваш, са мечтата на този, който вече няма родители. Кранчето на мивката, която те изнервя